Чешков с нокаута. Аз бях надвит по точки от доста по-силния брат Виталий. Опитва се да бъде агресивен Дерек Чисора, да видя този прием на британеца. Левия прав бил ключово оръжие за Кобрата. Ето този десен крос, за който Чисора и пуска десния крос. Може би най-сериозното му оръжие. Кобрата се опитва. Щеше да поклати глава Маркис Куинсбъри, ако беше жив. Цел правилата за аматьорския бокс. О, какъв десен прав в главата на Дерек Чисора. Първо тежко попадение. Опасно дясно курше на българина. Още едно. Дясно курше атакува Кобрат Пулев. А в същото време и пропуска. Тъп. О, още един ляв. Прекрасен старт. Рунд номер 2. Изгледаше смутен Дерек Чисора, докато се прибираше в своя тим. Опасно дясно курше. Глежда Кобрат Пулев. От когато и да било. И прави към тялото на българина. Лекичко стъпва назад Кобрата. Сега Кобрата. Така че с това отношение, нали, може да бъде изненадан. О, много тежко дясно курше вкарва Чисора Кобрата. Със сигурност струва много. Тръгна отново за дясно. Край на втората част. Сериозно внимание на Кобрат Пулев да вдига лявата си ръка, за да може да парира. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си. Сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясно курше. Сега десен прав. Кобрат Пулев. Още един десен апъркът. Ето това е разнообразието, това е богатството в техническото отношение. Още един десен апъркът, преди това два леви прави. Десен апъркът да даде испанския рефер. Ляво курше десен прав. 10 секунди до края на рунда. В тези клинчове. Край на трес. Дали отново ще тръгна да се гамурка по подобен начин. Малко преди да удари. Гонга за края на третата част и британецът тръгва. Он изглежда българинът. Пропуснаха и двамата. Разиграва с крака. Нещата му се получават. Ляво курше, преди това е десен апъркът. Оу, какво ти прав боксер Дерек Чисора. Също като Кобрат биш партньор. Пореден десен прав в главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в... Не бърза Кобрата. Това е правилното поведение. Десен каутиран през януари. Още един десен прав. Стаконга. Дясно курше. Тръгва напред Дерек. Нов опит за дясно курше. Сега и ляво. Двете пропускат. Да започне отново боя. Тръгва с дясно курше Чисора. Повече удари. Е пуснал. Много добър процент. В моята карта 3 на 1 рунда за Кобрат Пулев. Той владее финтовете. Ляв десен. Не успя да ги види Дерек Чисора отново. Джентълменски се поздравиха. Това е първия знак на приятелство между тях. По-малко от минута до края на петия рунд. Пада гарда на британеца. Няма спор. Дясното курше. По майтапи се малко срефа на Чисора и потиска по за това. Дясно курше в главата на британеца. Край на тази време. От другата страна на ринга. Хората на Дерек Чисора направи. Ще видим може би на повторение. Ядоса се българина. Търси тялото Дерек Чисора. Ляв десен пусти десни куршета през ум, през два. Оуч. Пропусна този път Чисора. Лявото курше на Бора. Той не си взима пулка от тях. Стана страхотен матч от тежка категория. Още едно дясно курше. Напъна сега той Кобрата. Край на рунда. Има мокър участък във ъгъла на Дерек Чисора. Трябва да внимава Кобрата, защото се намира точно там. Дясно курше. Браво на Кобрат Пулев.
Една по една. Не лош десен прав. Много точен десен прав. Още един дясното коше Кубрат Пулев. След гол имаше нещо на Кубрат Пулев. За миг Кобрата си подведе по играта на Дерек Чисора. Пулев знае, че може много мръсно да удря там. Дерек Чисора в устата. Това беше поредното брутално крушета. Трябваше първо да се нагоди концепцията на господин Ори Вегнер. Живи менталитета ми на победител. България направи разликата именно с левия си прав. Ето тези леви прави. Предпазливо действа Кобрата. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно круше. И по време. Опитва един десен крос. Чисора ударна. Десна апъркът в тялото. Апъркът в тялото на Българ. Един от най-силните рундове на Кубрат Пулев. Много беше убедителен в него. Десен прав в главата на Чисора. Още един удар. Право. Девети рунд. Няма търпение да започне Кобрата. Полагат. И се получи битката на гигантите. Така беше късна тази гала, че ляво коше в главата на Пулев. Дясно круше. Ляво коше вкарва брита. Ляв десен пуска Кобрата. Отново ляв десен. Настанаха в клинч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега и ляво. Също нещо параше Дерек Чисора. Си мълчаха. Добре блокира това по Чисора. Още едно доказателство, че британците във възход. Десен апъркът. Край на този рунд. 8 рунд беше много убедителен за Кобрата. 9 е много убедителен за Дерек Чисора. И се получи дясно коше в целта. Много опасен десен прав на Кубрат Пулев. Връща десен в тялото Чисора. Пропуска дясното коше на Кобрата. Този рунд също може. Дали тази вечер предпоследния рунд ще бъде. Кубрат Пулев по броя на вкараните удари 134 на 71, почти два пъти повече. Съдийското точкуване, защото хората, които оценяват тази среща, може да се продължава да търси атаки в тялото Дерек Чисора. Добре финтира Кубрат Пулев, кара след това един десен прав Чисора, тръгна да връща дясно круше. Определено не е толкова активен Българ на тежки удари на Кобрата. Оцеля сега Кубрат Пулев. Те показват превъзходство. И се фиксират. Ляво круше по сила. Хайдела казва Дерек Чисора с жестове. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Край на... Започва все по-зле да изглежда дясното око на... Следва нова канонада. Кобрата вече близко до него. Десен прав в главата на... Маркиращи удари. Кубрат Пулев опитва се да прилъжи Чисора. Дерек Чисора. Ето това е най-добрата дистанция, от която може да играе Кубрат Пулев. Не се получават левите прави на Чисора. Минутка остава до финалния гонг. Чисора тръгва напред. Ляво круше на Кобрата. Много тежък десен прав гол. Ляво. Дали се засмяна Чисора или просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Score 116, 112. 116. 115, 113, 118, 110. 118 на...
Kubak.